Окей. Окей? А, Здравейте! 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 Добре дошли в България. И тук сме в Седемте езера. Седемте езера, точно така. И се опознахме Здравейте. с хора от Англия Да. и от България също. Ja, точно. Здравейте! Живи и здрави! Благодаря! Да. И съм много приятелски. И българи. тук е много красиво. Да. Да. И много, как се казва на български, жалко. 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 също, Да. Също, Да, жалко жалко. да не видяхте трети или четвърти езера. И ви? Да, видяхме. Видяхте. От, Хубаво. отблизо. Не само Браво. пявето. Да. Пристигна ми много късно. Исках да ви попитам, как научите български? Научиме български. Приятели ни помогнали от Да. Франция. Те Да. живеят тук. И също общуваме с българите, нали? Имаме Значи- спор, имаме приятели. които Значи, са в вие България. сте англичанка, Да. тя е француз от Франция Да. и говорите български. Да, заедно. Да, людница. Да. Ние Така, сме нали? от Белгия Да. и вие от Англия и говориме български. Български е международен език. Да, точно така. И какво ви хареса тук в България? Хората са много мили, Да. търпеливи, дружелюбни, гостоприемни. Природа е просто супер. Природа. Да. И храна? Храна, да, също хубава. Хубава. Да. Какво ви хареса? Шопска салата? Шопска салата, но в лятото. В лятото. Когато домати са хубави. И през зимата? През зимата, но тикви супа, Тикви супа. С кисело мляко. тиква, кисело мляко, да. Добре. И кой Това е го... хубав въпрос, защото ние сме много лятни сега. Да. Тези. Да правим. Как се казвате? Даран. Даран, много ми е приятно. Аз И как съм се Феликс. казва? Феликс. Феликс. Да. От Казанлък ли сте? Да. Така. И забравих, сте... Съпруга ми, съпруга майка ви. ми. Майка да, ви. и Майка смисъл ти. на- да. Така. И първи път ли скачи тук? Не, втори? Втори. Да, втори път, да. Втори, трети. Бяхте ли до 7? Не, преди не. Не. Само на правилно Никога. цял ден. Цял ден. Цял ден. И през зимата отидохте ли? Не, Само през лятото? да, само през лятото. Вие? Не, първи път тук. Бяхме в Мелник миналата година. Да. Там има сладко вино. А, За нас българите са много топли хора. Да. И много различни от руснаците, от украинците. Те са повече студени първи път. И след това, когато говориш по-дълго, стана по-топли. Българите винаги. Да. Това е интересно. Да, много интересно. И според аз винаги попитах защо така и не така. Има ли? Да, не знам защо. Само в България. Да, само тук. Вие как правите? Да? Не. И Или... не, Знаеш, има три възможности. Има не, така. Не. Има не и има абсолютно не. Абсолютно не. Това е три стъпки. Три Да. стъпки. Не. майка са студено. Добре. Беше Тръгне, много да. приятно. Беше... Чао! Чао! Мерси. Чао. Bye bye. Thank you so much. Okay. And hello to everyone in England. Hello. Yes, and in all the world. Bye. Ciao.